Дойде ред ти да направя поредното видео от поредицата Ретро Любов. За тези, които не са гледали първото видео от тази поредица, ще оставя линк долу в описанието. То е посветено на любовта между Яворов и Лора. Като в тази поредица разглеждам любовта между известните в миналото двойки, които са били известни по някакъв начин, като се стремя по-скоро да разгледам в литературата, но не се знае какво ще ми хрумне, може да разгледам и в други сфери. Но като цяло правя видеа, които ми харесват и които са ме докоснали по някакъв начин, а именно тази история ме докосна. Вчера всъщност качих видеото точно за Александър Балабанов и Яна Язова. Като ще оставя също линк долу в описанието, може би повечето от вас не знаят тяхната история, може би дори не сте и чували за Яна Язова. Вярвайте ми, аз до преди година не знаех, не бях чувала за нея, защото в училище не сме изучавали абсолютно нищо, доколкото разбрах и през социализма също никой не е изучавал нищо. И още взето тя е така позабравена поетеса, също така тя е написала много хубав роман за Левски. Но това видео ще бъде концентрирано именно върху любовта между Яна Язова, която всъщност тя не се казва Яна Язова, а е Люба Ганчева и е родом от Лом. Като на 18 години се влюбва в 33 години по-възрастни от нея професор Александър Балабанов и така планва една много-много силна любов между тях. Дали е платоническа, дали е споделена, изконсумирана, не знам. В интернет пространството може да прочетете много информация за тях. Но определено тогавашната аристокрация е говорила надълго и на широко зад гърбовете им, присмивали, имало е така присмех, дори са в вестниците са изобразявали много грозни карикатури. Той изключително така дебел, нисък, тя пък висока, красива. И да, тя е била много-много красива жена, много висока, много стройна. Така младежите са се обръщали след нея по софийските улици. И тя е имала една грация и една нежност, типично за аристократка. Но пък той е бил доста еродиран, но пък е бил женен. И тази любов е била невъзможна. Но пък те си измислят един псевдоним, който, за когото споменах вчера и ви казах, че който има интерес може да провери какво означава. Това е псевдонима Мойра. Тоест Мойра, но заедно се образува думата Мойра, което е код за тяхната много силна любов. И един вид те са се кодирали. Тяхната любов е била кодирана. И тя в някое време, по някое време тя се ядосва, защото Балабанов не изоставя съпругата си, не се развежда с нея. И един вид тя като в ролята на любовницата се ядосва и по всякакъв начин се опитва да избяга от него. Дори отива в Созопол при един художник и той, когато разбира за това нещо, идва, гребе собственоръчно така греблата и достига в Созопол, става един много от скандал. Мисля, че дори се стигаше до бой. Но много грозен скандал и естествено пресата, когато научава това нещо, гръмва. После тя се опитва по всякакъв начин да се откупне от него, но не, той я преследва. Но хем не иска да се разведе, хем пък не може без нея. И тя има няколко връзки и се жени накрая за един бизнесмен. Мисля, че той беше собственик на фабрика във Франция, Христо. Това е последния. Даже това е първия съпруг. Тя сключва брак с него, но пък няма наследници. Той умира заедно с сестра и мисля, че даже и в една година умираха. Не си спомням точно.
но тя остава сама до края на живота си. Между другото, нещото, което съм запомнила от книгата на Боряна Дукова е, че единствената й наслада е било просто да слезе до пакалничката и да си купи леблебия. Това е нещо, което тези малки моменти на мен ми правят много силно впечатление. Мога да говоря, аз имам голям афинитет към литературата, особено към нашата литература. Не разбирам кой знае колко, но пък съм запомнила неща, които са ми направили много силно впечатление, които са докоснали естествено душата ми, но аз много обичам поезия, обичам литература. И сега заедно с картите ще разберем всъщност какви са били техните чувства. И знаете, по това време тази голяма разлика е била изключително шокова и поводи за приказки, поводи за клюки. Както и от днешно време, нещата не са се променили, нравът, менталитета на хората не се е променил и сега така се говорят на длъж и на шир легенди за хора, които имат голяма разлика в възрастта. Но за нашия менталитет това са нормални неща. Макар че не трябва да е така, но все пак, нека да видим какво изпитвала към Александър. Какво е чувствала към Александър Яна Язова? Какви са били нейните чувства? Плажът на мечовете, което буквално означава, че тя е черпела знания от този човек. Тя е научила абсолютно всичко. Нейната поезия, нейният талант се дължи именно на този човек. И тя е израснала. Тя се е чувствала като ученичка. И буквално тя на 18 години го среща. На 18-19 години точно в университет. Тя учила славянска филология, мисля, че. И той за нея е бил като учебник, като книга. И тя се е образовала. Виждате ли колко буквално наистина тя е научила едни от най-важните неща и в стиховете си. И тя дължи наистина таланта си на него. Именно на този човек. Но да видим още. Магиосникът. Точно това са картите на знанието. Тя го е възприемала като учител, като човек, от когото може да черпи знание. Между другото, аз тайничко си мисля, че той е отворил съзнанието и към едни по-различни знания. Езотерични знания. Между другото, сега си спомням в книгата, която четох, че тя си купува от някаква страна, не мога да си спомня точно коя, но си купува карти Таро. Забележете, през тези години, през миналия век, и то в България, жена да си купи карти Таро, това е било нещо наистина много странно. Така че тя най-вероятно и той е един от виновниците, тя да насочи към вниманието си към тези езотерични неща, но аз мятам, че е магиосника, той е омайвал, той е омагиосвал. Тя може би се е чувствала и като под влияние, много силно привличане, магнетично привличане. Омайвал я е, просто е бил като учител. И кралицата на жезлите, определено тя е била и много своенравна също. Но то всеки артист има така черти от характера, които са доста неконтролируемо, така че неконтролируеми. Но кралицата на жезлите, тя е била доста ревнива и може би е спрягала така, правила някакви скандали, може би е поставила и ултиматуми, била е малко по-така дива, но неопределено смятам, че той е научил на много неща. И тя, в крайна сметка, е била щастлива. Аз смятам, че в един момент е била щастлива и е разтворила целият творчески потенциал, който е дремел в нея, защото точно тази среща между тях двамата отключва нейната дарба, нейните стихове, язове. Така че определено творческият потенциал е отключен точно след срещата и любовта и с Балабанов. Така, нека да видим той пък какво е изпитвал към нея. Какво е изпитвал Балабанов към
Яна. Еми, показва, че той е бил семеен и така, не е можел много-много да мръдне и определено тук и детето ми, че е имал две деца, бил е женен. Просто абсолютно това е картата на човека, който е женен, обвързан. Следвал е правилата, догмите. Ето го, кралят на пентаклите, човекът, който не би си напуснал комфорта. Крайна сметка, вълкът тук. Вълкът играе важна роля при този крал. Човек, който е така, вижте, има богата библиотека, виждате ли? Наистина той е бил с много големи познания, много книги е счел, но вълкът тук какво може да ни даде като информация? Имаме куче на едната карта, а тук имаме вълк. Кучето е приятелството, вълкът е хитростта, интелигентността, да следваш инстинктите си. Вълкът е с много умно животно, с много голям интелект. Хитрост. Той е бил и хитър. Не смятам, че... Хайде да видим следващата карта, но... Ближал си я раните, общо взето. Но поради това, че е избрал да остане с семейството си, с жена си, си е ближал раните после. И е страдал. Определено е страдал. Даже бих казала, че той много повече е страдал и повече е загубил, отколкото тя. Той се е затворил после след тази любов. Затворил се и повече никой не е допуснал. Така, добре. Какъв е урокът? Защо са се срещнали тези двама души? Защо са се срещнали Яна и Александър? Защо са се срещнали? Те са си били един вид като дар, като това да научат урока на даване и получаване. Един вид, за да балансират, може би, кармата си. Точно това е било като един вид, като подарък, като тяхната любов е била като нещо, като наистина много ценна, много важна, но и балансираща. Тоест, трябвало е просто да има баланс. Тук е бил важен балансът. Хайде да видим. Императрицата. Творческата карта. Хайде още една карта. Луната. Символът. И двете карти са ми много такива едни женствени карти. Но... Тук е имало много дълбоки чувства. И отново имаме вълк. Забележете, отново имаме вълк. И аз този вълк ще си го разкодирам някой ден. Но имаме две пълнолуния, за да се реализира нещо. Нещо, което е било с много голям потенциал. Нещо, от което е трябвало да се роди. Тази любов е била голяма. И от тази любов именно се е родил точно талантът на Яна Язова, нейната известност. Тя след смъртта си естествено става известна. Но тук има много силна творческа енергия. Но тази луна дава много емоции, много чувственост, много любов. Но скрита любов, такава, която е с невъзможност да се реализира. И е била крита. Но ето черния и белия вълк. Доброто и лошото. Хайде още една карта. Наистина много сложни карти. Рицарят на мечовете. Конфликтност. Но и много разговори. Много интелектуални разговори. Тя връзката им е била по-скоро точно основана на разговорите между тях. Това е било духовната близост. Разговорите. И вечното гонене. Може би единия винаги е гонел другия. Някакви такива неща ми идват в главата.
интересни послания, особено на, на този последен въпрос, но те се повтарят символите в картите. Повтарят се и луните, пълнолунията, вълкът и тук двата вълка. Но луната е символ и на свръхсензитивността, на поезията също така. Така че поне едно от тези неща. На баланса тази връзка е трябвало да бъде като подарък, един вид, като реализация. Но не се е реализирала. Хайде още една последна карта. Какъв е бил урока от тяхната любов? Кралицата на чашите, тя е била негово вдъхновение. Много се е вдъхновявал от нея. Той е бил много влюбен. Виждате тук младежа как е клекнал, на колене е паднал. Това е като, една, като едно видение. Тази кралица тук е много красива. Това е да се смириш и да паднеш пред любовта, пред жена. Така че наистина е бил много-много влюбен в нея. Наистина. Тук е много голяма любов. И с луната, и императрицата. Нещо голямо е било тук. Но пък невъзможно. Това е моят поглед върху историята между Яна Язова и Александър Балабанов. Не знам доколко се справих с разчитането на картите. Естествено, пропуснала съм нещо, не съм видяла, може би някой знак. Защото те картите не са лесни и определено им трябва повече време за човек, за да вникне в посланията. Но мисля, че това видях, това успях да видя в тази история. Надявам се видеото да ви, по някакъв начин да ви е било интересно и ви пожелавам прекрасна вечер!